И здравейте хора от YouTube, аз съм 13 Моржа и снимам тук с някакви пичове, сега се запознахме. Ема де я знам бе? Кой? Така, о, килерът ще навънка, така. Бягай! Ще ми заби. Охо, и рокет фенът, направо аз се прибирам. Опа, кил аурата на то се видя, ето го. Той как се пишеш ти? Как се пишеш ти, бе? Ти, да, ти ли си то с... Оф, омага. Охо, килерч навънка. А някой да изделига ще му говори да го накара да автодисконект. Не искам да снимам хубаво, ето го, килер 2. Бой. Бягай, Гошо! Той ме пита как ми е канала. Сега няма го пиша. Килер. Охо, видя се антикнокбака. Просто, охо, без каска, бягай! Така, килер е сниман. Окей, то се видя като антикнокбак и килер без каска. Килер... Я чакай малко е. Килера какъв е хакер. Само би го и бяга назаде. Просто... Охо, и рокет фена. Умри бе, рокет. Хора, умирам. Ехей. Охо, тос... Как се върти? Ой, по-полека бе. Нали знаете, че после правиш там клипа на лоу сме хора и... Се разсърди бе, дейте. Аз съм сърдит последния път, като ма... Бяха ма баннали човек за 5 дена. Аз просто бях излял навънка, никой не бях бил. Паднах в ейта спай. О, рокет феналто дисконектна. То се видя само как излезе и веднага влиза. Той сега ще се види като минава от тука. Така, добре. И рокет фена, не знам. Въобще нямам доказателства. Ти с ко снимаш? Аз бандикам. Оп, този без каска. Кое? Че би трябвало... Килер ауто дисконектна е! ОМГ. Та съм опита дали съм го снимал. И хора, аз ще спра за малко да снимам. Значи, не, първо ще ви покажа нещо. Ще ви покажа томблата, елати за томблата, бе. Елати при мене, на полата ми тъпа са. Оф, така. Никой друг. Значи, хора, това е томблата. Виждате, няма да говоря. Protection 4 Unbreaking Cannon е такъв, ама
Не знам, човек. Аре, ще сложа ай тъга. Сложих тъга се, аре, доволен ли се? Ето го тъга сета. Това. Така, странички. Виждате абсолютно всичко. Колко хора снимаме, бе? О, мъгъ, тримата снимаме. Както и да е. Искаш ли хейст за... ако ще правиш, за какво ти хейст? И после ще ти дам. Аз имам в себе си 3. Де да знам? Не знам колко имам. Аз за себе си имам 25. И така, хора, надявам се ви харесва томболата. Ще да бъде много проста томбола, обаче те ще казват, че такива сетове често се намират. Така, аз после си купя един наградник. Изчакайте, бе, я малко по-тихо. И това ще е за сега. После ще снимам цял, да я знам, към половин час, хакери и тапанари, простаци, всякакви. Да, като килер. Значи килер се видя, ще пратя клипа на LOLsBG, ще го кача в YouTube. Не знам, просто си решавайте дали килер кликъв беше стане хакер. При много хора е автодисконектвал. Килер Банси. И това е. Чао от мен.